И здравейте хора, аз съм Борико Бразилеца и с мен е Денката Испанеца отново. Денка, кажи здрасти. Здрасти. И днес ще се трактора, нали, на тая фейк. Да long drive. Така хора. Нали, пак е същото като вчера. Само, че този път сме Шрек кола. Мулс, леко е. Майк Вазовски от колите. Видеото, като се блъсна. Надявам се да не се блъсна. Много рано, примерно видеото е само 15 минутки. Ма ние докато сгубим ще стане 15 минути, че да. Отиди за другата гума. Не, ще зареда колата. Да, добре брат, аз гумата и пречи да зареждам. Не пречи. Те. Можеш да зареждаш. Как се така, че това е това? Е! Зареждам. Тракторианче. Може да минаваме върху всеки камък. Аре бе, брат, не може. Или обратен снотрод да направим. Не. Това е за следващото видео, хора. Да. Но не обещаваме, че ще го качиме тази седмица или другата. Да. Че, но ще се натрупа тази игра. Изгледайте... Много заети хора сме. Да. Изгледайте двете нови видеа от днеска. Едното е на Fortnite, другото е на... Пак на Roblox, обаче на една друга състезателна игра. И ще почваме да качваме на други, ще качваме на Fish, например, и тем подобни някакви по-тренд игри. Чакай, аз съм си фанал вратата. Чакай бе, стой бе. Капака не ти е затворен, аеродинамика не е пър-пър. Не мога да я фащам повече. Изгубих ръка. Чакай, спойлерата, мън. Ще ти проработи. Само за гориво, ако не трябва. И за акумулатори. И вода. И масло. И храна. И баламашки. И ти какво очакваш? Тракторите как се движат, Вало? Чакай, ще опитам да... Не, Вало, чакай, стой. Да. Да, бати спирачката, аз чакай, тук я чух. Ти едва спря. Да, Абе, пич, що съм 60 FPS, бе, що съм 60 FPS, бе. Що съм 60... аз съм гледал пинга. Гледай го како прави колата. Защо махаш спойлера? Улекотявам я. Ми дай на джанти направо. Не, няма. Сега наприх. Махай капака, ама че трябва да търси бе батерията 30 часа. Ай, потъквих. Стой бе. Да се качвам ли отзад или отгоре? Давай. Гребе за път, бац. Оп, камък. Минахме го. Аз ще да изскоча от колата заради тебе. Не, това не се върви за краш, Това беше лек краш аут просто. Аз леко си пипнах гумата, брат, аре стига. Сега гледаме нещо да не изпаднало. Гумата, като миналия епизод. Ето вече изпадна. Аре, славя. Гледай какво прави, бе, бате. Аре. На здраве. Аре, дай. Пали.
Тия бързо. Чакай. О, Давай. Мале, как набира? Мале. 20 секунди. Направо ти е към полета, брат. Камък ли? Да. Айде. Смокаве топки.